Здравейте, колеги! Днес сме решили да ви представим вариант за изграждане на конструкция, върху която можете да монтирате душ система за вграждане. В случая при нас е система за вграждане на грое. Виждате колко лесно и елементарно се получават нещата, в същото време е много здраво и устойчиво, без да подава, да вибрира и така нататък. Друго предимство на тази конструкция е, че много лесно самата система се нивелира и много лесно можете да я поставите в една плоскост и равнина с основната преградна стена. Лично ние препоръчваме този тип системи за вграждане, тъй като не ви се налага да режете гипс картона около фитингите, както е при останалите модели. За сега това е от нас и се надявам, че нашето клипче ще е от полза на много хора, които са се срещали с трудностите при монтаж на вграден душ.